Здравейте отново! Днес ще ви разкажа повече за естетични проблеми в зоната около очите. Ако темата ви е интересна, можете да изгледате и предишното видео в този канал. Ето и някои от най-често срещаните проблеми в периорбиталната област. Мимически и статически бръчки, поддувани, подпухналост, пастозност, тъмни кръгови под очите, птоза на горния клепач, сухота на кожата, намалени тонус, турбор и еластичността на кожата. Кожата около очите е много чувствителна и най-често страда от раздразнения, сухота и алергични реакции. Този факт се дължи на големия брой мастотици, специални клетки, които играят важна роля в образуването на възпалителни реакции и алергии. Основните цели на коригиращите процедури са да възстановят микроциркулацията и лимфния дренаж, да укрепят и увеличат плътността на кожата, да намалят активността на мимиките, да възстановят хидратацията и да примахнат причините за тъмните кръгове. Процедури, които препоръчваме ние, естетичните дерматолози, в Ада-Дерма за околочната зона. За мимическите бръчки и повдигане на веждите, ботулинов токсин, аз предпочитам Бокотил. За намаление на тъмните кръгове, специални мезотерапевтични разтвори с сигнални пептиди и полинуклеотиди. За тонизация апаратни методи, такива като лотерапия, CO2 лазер с радиочастотен разделител, Skin Pen. За пастозност и оточност отново лотерапия. За суха кожа, нежна хидратация с нативна хиалуронова киселина, пептиди и полинуклеотиди. Но идва момента, когато ние, естетичните дерматолози, сме безсилни и трябва да се намеси пластичен хирург, за да се проведе блефаропластика. Говоря за възрастова птоза и изразена еластоза в периорбиталната зона. Ако това видео ви беше полезно, споделете в коментар под поста и следете каналите ни за повече информация.